и кажи аз къде сгреших. Чуй ме, Господи, за какво ме наказваш ти? Нямаш ли очи ти за мен кажи, да видиш как душата ми кърви? Нямаш ли очи как сега ми тежи? Къде си ти, за мен забрави ли? Рано в неделя на празник камбаните бият, всички на черква отиват на Бога да се помолят. А аз със сълзи на очи отивам да го попитам, с какво заслужих да ми тежи, с какво заслужих да ме боли. Господи, като погледна живота си, все едно гледам стъпки в пясъка. До моите стъпки Твоите виждам. Двойни следи сме оставили досега. Но защо? Но защо само едни стъпки в пясъка виждам в моите най-трудни дни? С какво Те разсърдих, Господи? Къде съм